Здравейте, драги приятели! Вие сте с предаването Свещичка, което търси светлото и топлото във всеки от нас. В този брой ще си поговорим с Анета Калчева за психодрамата с деца. Здравей, Ани! Здравей! Радвам се, че ни гостуваш. Yes. Разкажи ни, запознай ни какво е психодрама с деца. Първо, най-вероятно, психодрамата като понятие такова говори много малко за повечето хора. А пък психодрамата е най-вероятно още по-малко. Психодрамата е метод, който е създаден преди почти 100 години. 21-ва година е измислен от Джейкъб Морено и най-общо това е един групов метод, защото винаги се работи в група, в който човек има възможност да преживее, т.е. той е действен метод, чрез преживяване, чрез действие, да преживее това, което се случва вътре в психиката, в ума му. Нещата, които го вълнуват, нещата, които се случват, да може да ги преиграе по нов начин, да пробва различни роли, това, което е много важно в психодрамата, са ролите. Да пробва ново поведение и да види как тези неща, тези роли, това поведение се отразяват в групата, какво се случва. Психодрамата с деца е доста по-нов метод. Той набира популярност в Германия в последните 15-20 години и отскоро и в България. Аз много се радвам, че съм част от една обучителна група по психодрама с деца, която се води от колега психиатър, психолог швейцарец. Аз и моите колеги се обучаваме и се радвам, че имаме възможност вече да предложим нещо подобно тук в България. Психодрамата за деца е доста по-различна от психодрамата за възрастни, защото първо там работим с деца, които нямат капацитета толкова да се рефлексират. Т.е. да могат да говорят толкова, да могат да си обяснят логично, нали, това поведение го правят така или направих това защото. Т.е. в психодрамата с деца имаме обикновено една малка група от дечица, които чрез игра, това е най-важното, чрез игра, успяват да пресъздадат и да пробват различни роли, да пробват ново поведение, да учат много за себе си и за това как те се държат в една група. Тук е може би важно да спомена защо е важна групата. Както ние, възрастните, които сме много социални същества, ние ставаме възрастни, защото обикновено растем в общество. И чрез опита, чрез това, че се оглеждаме в някой друг, растем, растат и хората, в които се оглеждаме. Децата също по този начин стават възрастни, когато растат в група. Още от все малко детето има различен социален опит. Примерно това първо е семейството, това са мама, татко, братчета или сестричета. Тоест един много сигурен, малък социален кръг, в който той се учи какво е да си дете, какво е да си майка, той вижда различен опит, какво е да си татко, какво е да си баба. Всеки от тези хора има различна социална роля и прави различни неща. И така детето обикновено научава първите, това е първият опит с ролите. После обикновено този кръг се разширява. Той отива в детска градина или посещава кооператив или някакво друго заведение, в което е на им по-широк кръг от хора. Това са деца. Обикновено тук винаги има някакви конфликти, защото това е нещо ново. То трябва да се научи как да реагира спрямо другите. Трябва да се научи как да изразява желанията си, как да се конфронтира, но не агресивно. Трябва да се научи как да общува, трябва да се научи как да разбира поведението на другите. Тоест, неща, които са доста, много сложен опит му предстои. После идва момента на училище, където пък са още по-нова среда, с още по-големи изисквания. И виждаме, че всъщност едно дете му се налага да функционира в много различни групи и всяка от тези групи му има спрямо него различни изисквания.
И обикновено винаги тези преходи от вкъщи към детската градина или от детската градина към училище са съпътствани с някакви конфликти, с някакви трудности за детето и това е абсолютно нормално. Както един възрастен му е трудно, когато започва нещо тотално ново, когато сменяме нова работа или когато идваме да живеем в друга страна, естествено, че сме стресирани. Всички тези нови опитности за детето са стрес, някакъв стрес. Психодрамата с деца също се работи в група, но това е едно защитено пространство. Какво имам предвид защитено пространство? Т.е. пространство, в което детето може да експериментира с ролите. Да кажем, ако има едно детенце в училище, което, знаем, има различни групи, ни са малко по-затворени, други деца са лидерите, има такива деца, на които им се подиграват, има такива деца, които трудно намират общ език с връстниците си. И обикновено, влизайки в една такава роля, другите деца свикват, че да, това дете е такова, като че ли малко му поставят етикет. И детето свиква с тази роля, тя му става удобна, той живее с нея като една така топла стара дреха, която вече е добре чувства в тялото си. Но идва проблемът, че той няма възможност да експериментира с нови роли. И психодрамата с деца дава възможност на това дете да експериментира, да се постави в нови ситуации, да пробва какво е да си лидер, да пробва какво е да си малко по-агресивен, като разбира се това, пак казвам, е много защитено и много направлявано от водещите. Да пробва какво е да си малко по-нахакан или пък обратното, какво е да си малко по-свит и малко по-спокоен. Неща, които в ежедневието няма как да се случат, защото средата е такава и по някакъв начин тя ни определя ролите. Тоест, ако едно детенце винаги избира да играе мишка, съвсем символично казано, защото не пробва да стане лъв или една голяма силна котка. И всъщност чрез това ролево многообразие, да го кажем малко сложно като термин, но чрез това ролево многообразие децата придобиват много голям социален опит. Важно е не само за децата, но и за нас като възрастни да можем да се чувстваме удобно в различни роли. На практика, особено в последните години, когато света е много бърз, много променяш, също се постоянно много нови неща, че е много, така, много активно и ние да сме такива. И ако зациклим буквално, нали, в една роля, това ни пречи, това ни прави по-малко адаптивни. А в последните години, нали, се говори не само за интелигентност като такава, т.е. доколко когнитивно интелигентни сме, а доколко емоционално и социално интелигентни сме. Т.е. доколко можем да прескачаме от една роля в друга и в различните ситуации да сме в различни роли. Това всъщност е нещо, което е много важно. Всъщност децата в психодрамата успяват да експериментират с тези неща, успяват да експериментират с ролите. И всъщност да са по-адаптивни, което е нещо според мен, което е много, много важно за тях като деца и после като възраст. Значи, доколкото разбирам, една от основните цели е адаптивността. Да, това е една от основните цели, да могат да се чувстват добре в различните роли, да се адаптират по-лесно в различните ситуации. Защото когато ние сме свикнали с една роля, чувстваме се добре в нея, изведнъж ситуацията се сменя коренно, което се случва много често. Ние не знаем как да реагираме, децата също не знаят как да реагират и обикновено почват да експериментират с поведения, които са доста често така наречените социално неприемливи. Стават агресивни или пък им е трудно да общуват с връстниците си или развиват в някои различни симптоми. Тоест за всички тези деца, които им е трудно да изразяват емоциите си, за съжаление, в последните години все по-малко обръщаме внимание на емоциите. Така, може би и културата в последните години е такава, че нали, всичко в едно гледаме, нещата са много логични, много подредени, всички трябва да сме много така външно, не изразявайки нещата, които вътре ни вълнуват, а особено децата вътре вълнуват много неща.
в тези години на растеж и на промени, в децата се възникват много емоции. И ако не говорим с тях за тези емоции, а повечето родители, за съжаление, нямаме време, не сме свикнали, така сме възпитани или ред други причини, не говорим толкова децата си за емоциите. Децата им е трудно да разпознават тези емоции и не знаят понякога и за какво, от какво е породено поведението. Но те може да е агресивно към някого, защото го харесва. Може да е агресивно, защото не знае как да се държи. Може да е агресивно, защото просто иска да се свържи с това дете, но не може да намери думите и начина. И всъщност психодрамата, т.е. начинът да влезеш в различни роли, да разиграеш различни ситуации, е нещо, което ти помага да дадеш излъж първо на тези емоции. Децата трудно вербализират. Трудно, като един възрастни ще седнат на столове и ще говорят за емоциите си. Това няма как да стане. И за тях всичко това се случва през играта. Тоест, те могат да пробват какво е да се свържат с някой, какво е да... Може би да не харесват някой, защото това също е важно. Тоест, групата може да е едно място, в което да видиш какво е да не те харесват, какво е да те харесват, какво е да си момче, какво е да си момиче. И такива важни неща за израстването. А ти участваш в Смисъл. Разкажи ни малко повече за... Ами Смисъл е така моята мечта, която създадох и която искам, разбира се, да даде пространство на родителите и на децата в България да се развиват. Да развиват като личности, да се развиват в посока на това да познават по-добре себе си и да имат по-добра връзка помежду си. В Смисъл с мои колеги предлагаме различен набор от образователни курсове, семинари и ателиета, като сме се насочили в три основни насоки. Това са курсовете и семинарите за бъдещи родители, т.е. опитваме се да подготвим родителите още преди да имат деца, да са подготвени и да знаят какво се случва, как трябва да реагират на тази поява на един нов човек. Втората основна насока, това са родителите, като имаме различни групи за подкрепа на родители, където също включваме психодрама, защото така тя е нещо, което много помага и много лесно да бъде, без да бъде говорено, да бъде играно, да бъде действано, да бъде преживелищно. И третата основна насока, третия стълб, на който стъпва Смисъл, това са децата. И тук вече става въпрос точно за психодрамата с деца и да се опитаме да вложим децата неща, които сигурно ще им помогнат в тяхното бъдеще развитие, ще им помогнат да израснат в едни уверени възрастни, в едни възрастни, които могат да се справят в различни ситуации, в които могат да общуват добре с околните, в които могат да познават емоциите си и да говорят за тях. Т.е. възрастни, които са емоционално и така, психически здрави. Благодаря. Радвам се, че ни разказа повече за психодрамата с деца и за проекта Смисъл, който ние ще сложим линк отдолу под видеото, който иска да се запознае повече с дейността ви. А в следващото предаване ще продължим темата с твои колеги. И аз благодаря. Всичко най-добро, драги приятели, до нови срещи!